Първи кръг от Купа Балтика 2012 година. Първата част на трасето не е особено трудно, но изцяло с намалени убойни зони. Без изключение. Има доста вятър от време на време, който разбира се не е от най-силните, но затруднява някои участници да го предвидят. Състезанието се провежда на стрелкови полигон, тъй като тук мощността на оръжията е до 7 джаула и половина. Всяка пушка с по-висока дулна енергия трябва да стреля на лицензирано стрелбище. Убойните зони са от 10 мм до 40. Разстояние минимално 8, максимално 50 метра. Ето го и наш Рашко. Искаш да ме снимаш как ги опускам? Как ще ги изпускаш, бе? Я се стегни малко. Мишената е 10 или 15 мм, не си спомням вече. 2 минути. Нека проследим и втори изстрел как ще бъде. За съжаление още една нула. Още две. Ето го и бате тук стреля. Браво. Следващата мишена е на около 25 метра, предполагам. 25, честно. И нещо такова, като я гледам. Той ти е горе на върха, всичките са еднакви. Не, пуснали са ги по диагонал на някои места. Да, Първи или втори коридор имаше 34-5 метра на мишена. Което не е страшно, но... Молодец. Браво! Следващия коридор е абсолютно аналогично като разположение и дистанции. Снимаешь? Да. То есть она... То есть если 30 джоулей механизм ехать, есть шанс, да? Ой, бля! Я не спрашиваю уже, что случилось. Няма да превеждам, който разбира, разбира.
Така и тук следва един коридор, който вече малко има разнообразие на него. Това е първата мишена. Там далечината синята мишена е втората. От тук трасето вече става малко по-сложно, предвид вятъра, който има на моменти. Не е нещо особено. Това беше пропуск. Попадение нет. Има лек вятър, вероятно за това. Коридор 12, Коляно. Сложността на трасето идва най-вече от това, че не гледах, но може би 70% от мишените са намалени обойни зони на първи етап. Нямам представа другите две трасета как изглеждат. На столбу на вышке было примерно, не знаю, метров 10 килзона. Тук имаме ето тази близката червената и далечната червена. Лъжето се вижда. Да такая килзона. Стрелнул по центру. Хубавото е, че слънцето не е много силно и това позволява да се мери прецизно. Коридор номер 15. Синята мишена в средата и червената, която се вижда зад нея точно. Това са последните изстрели на колегите. Аз привърших преди 5 минути, може би повече, като гледам филмчето. Преди повече е почнало. Червената в ляво, която се вижда, и в далечината също една синя, която е свалена. Там, кстати, так опасно, там такой есть дырка, полуниз. Коридор 18. На дистанция до 30 метра някъде нямам спомен да има мишена, която е с 40 мм обойна зона. Всичко е с умалени обойни зони. Абсолютно без изключение. Интересна мишена, акула. И в далечината се вижда свалена червена в центъра на екрана. Коридор номер 20. Две мишени, не особено сложни.